Здравейте, приятели на TabletBG и SmartphoneBG. Както надяваме се очаквате, ние вече сме в Барселона. До мен е колегата Симеон Николов. Използваме свободния си ден, за да разгледаме всички забележителности на града, защото от утре ни чака тежка работа. Имаме задача да ви представим абсолютно всички интересни продукти от MWC изложението. Така че малко зеленина и култура за нас, а утре ни чака потапяне в технологичния мобилен свят. Така че следете ни, ще се постараем да ви покажем всичко най-интересно от Световния мобилен конгрес 2013. Чао, до скоро! Скоро.